Останах безкрайно разочарован от това приключение, наречено гласуване на българи в чужбина. Някои от тях са гласували, други са се отказали, като са видяли просто километричната опашка. Мой личен приятел е пратил 2 или 3 имейла, с които е изискал повече информация и това го имам документирано, при нужда мога да го покажа. Също така се е обаждал няколко пъти на телефоните, посочени там. Не е получил абсолютно никакъв отговор от страна на посолството. Моето съзнание остава, че просто това е едно отбиване на номера от страна на посолството. Ето, българите могат да гласуват в Англия, но през какви перипетии трябва да минат, само ние се знаем, нали? Българите, които живеят тук, те са пренебрегнати изцяло от институцията, която би трябвало да ги представлява. Колко бихте оценили по шестобалната система управлението на посланик Матев? Определено е твой каджия. Да. Един човек, който не се интересува от собствената си нация, и всички тези българи, мога определено да кажа, че една голяма част от българите просто го ненавиждат. Ние нямаме църква. Не знам дали сте били в църква. Ние нямаме църква. Ние нямаме читалище. Нямаме читалище, нямаме най-елементарни работи. Приятели, до мен е завеждащият консулска служба господин Бабов, който беше така любезен да ни допусне в сградата на посолството и даже да ни даде интервю, което се случва за първи път от 5 години. Какво се случи на 7 юни, господин Бабов, и защо беше определена само една изборна секция и то в сградата на посолството? Защо имаше само една тъмна стаичка? Вие сте председател, вероятно, на изборната комисия, така ли? Беше, да. Бяха заявили 140 кандидати да гласуват, а се оказаха много повече. Тоест, ние очаквахме двойно повече, около 300. А изборите протекоха с огромен интерес и около 800 души подадоха своите гласове. Нямаше ли начин това да бъде предвидено? И така бяха инструкциите и ние в процеса на изборите разкрихме втора тъмна стаечка. Колко заявления има за парламентарните избори на 5 юли? Над 800 са. Ако са над 800, колко очаквате всъщност? Може би над 3000. Споменахте, че са разкрити повече секции. Бихте ли ми разяснили какво представлява преференциалното гласуване? Защото имаме сигнал на наша зрителка, която е гласувала преференциално и се оказва, че след това срещу кандидата, за който тя е гласувала, е видяла 0. Възможно ли е? Не, такова нещо не сме забелязали. Няма такова. А бихте ли обяснили какво представлява преференциалното гласуване? Преференциално гласуване може да се предположи, че за майки с деца, за болни, за инвалиди. А сега да повторим. Преференциално гласуване е... Може да се предположи, че за майки с деца, за болни, за инвалиди. Дава се за. Само ще изредя част от нещата, за които се дава. Дава се за лошата организация на евроизборите от страна на посолството. Ние разбрахме, че няма лоша организация. Сега имаше лоша, надявам се, ето, взели сте си пулка, няма да има, надявам се, на 5. За лошата организация на евроизборите, за затварянето на българското читалище, за цялостен принос на господин посланник Матев, за това българите посолството да смятат като най-последна инстанция, към която да се обърнат за помощ. Запишете си, господин Бабов, преференциално гласуване, господин консул, е вота на самия избирател, съотнесен към конкретния кандидат, поставен под определен номер в листата. Точно така, господин консул. И още нещо, преференциалното гласуване няма никакво отношение. Нито към майките с колички, нито към хората с бенка на носа, нито към